С Диди написано. Как? Нещо, брат, толкова много се досък, защото беше много лесна част. То не е минал екстрим демон. Не, инсейн. Стерео демоннес. Да, фонг екстрима, там стерео демонес. То може да кажеш, че е екстремен демон, basically. Да, сигурно от Азорайт е по-лесно. Не, actually не. Няма шанс. Стерео демоннес го минах с като 200 атемпта. Азорайт още не съм го минала, съм много на 3000. Там стерео демоннес има само някои части, които трябва просто да научиш. Петър пред 24-та е минал в стерео демон, нещо все още не си го минал. Аз през 2004 дори не бях на Добре. Дънката играе... Втори опит, макнете. Добре. Wait till I get my money. Добре, втори опит беше успешен. Да ти правят Опа!